Как се казва? Кетнип. Catnip. Айво гали се. Гледай. Му спри това сега. Това да знам как се спира. Като го изключиш пак. Така. Мога да държиш спре. Кой прави? Влиза ли я? Влиза ли я? Тимко на уния не ги фащаш, но този го фаща много. Кочет на галка от качка за такова нещо. Кетнипа ги правиш невероятни. Такива спокойни. Кетнип. Това ще почне се търкат целия. Гледай, сега ще надруса.